Веселин Хаджиев завършва образованието си като електроинженер в София, но решава да се пребере в родната Силистра. Откакто съм завършил, даже и по време на студентството, съм работил по специалността и то в сферата на възобновяемите енергийни източници, като допреди една година, като се прибрах тук, след това вече съм безработен. Откакто съм в Силистра, съм безработен, търся си работа и към момента, но не успявам по тази сфера. Неприятно е да си в родния си град и да не можеш да се реализираш. Затова и много хора като мен ги няма. Хаджиев все още не се е отчаял, но казва, че няма да търпи това положение още дълго и има визия какво трябва да се промени. Твърде е вероятно да замина отново от тук. Като силно се надявам, че няма да се случи, нещата да потръгнат. Трябва инвестиции. И то в модерни технологии, за да има привлекателност за младите хора. Нещо ново, модерно, особено в сферата на енергетиката, която е приоритет за България. Защото най-вероятно централите, които произвеждат електроенергия от изкопаеми горива, за съжаление може да бъдат затворени в някакъв момент. Че за младите хора работа няма, знае и кандидатът за кмет Александър Сабанов. И има план какво да предприеме след изборите. За съжаление е така. Когато младите хора не си намерят работа, въпреки че имат желание да останат в Силистра, нормално е да потърсят щастието си на друго място, извън границата на Силистра, на България дори. За целта ние сме готови да направим така наречен индустриален парк, в който да привлечем чуждестранни инвеститори или въобще инвеститори, може и от държавата да бъдат, който да се осигурят нови работни места за млади квалифицирани кадри, както и за други такива. Но без индустриален парк, без привличането на инвеститори, няма как да задържим младите хора по никакъв начин в Силистра. В нашата програма един от основните акценти е развитието на този индустриален парк, така че ние като нова формация и аз като кмет, който е издигнат от гражданите на Силистра, ще работя за тях и ще се постарая да имаме нови работни места. Сабанов има и послание и към младите, и към по-възрастните. Моето послание не само към младите хора, но и към техните майки, бащи, баби и дядовци, за да запазим младите хора и да запазим и вас като млади хора в Силистра, трябва да има работа, от която да работите достойно заплащане за тази работа. За целта трябва да гласуваме всички заедно за мен с номер 70 в бюлетината, за да променим нещата, защото нещата, както виждате, в момента са трагични. Купуването и продаването на гласове е престъпление.